САЩ увеличиха стари и наложиха нови мета на китайския внос за 18 милиарда долара. англо планира да излезе от бизнеса с диаманти, платина и добив на въглища. Силен ръст на заплатите в еврозоната. Вие сте с Bloomberg Terminal. Ето ги подробностите. Президентът Джо Байден добавя тарифи за китайски чипове, важни минерали и електрически превозни средства. Байден увеличава митата за широк кръг китайски вносни продукти, включително полупроводници, батерии и соларни клетки. Байден ще повиши ставките за стоките, които САЩ трудно внасяха по време на пандемията от коронавирус, както и за ключови отрасли, като чипове и зелена енергия, които той се опитва да подкрепи, откакто встъпи в длъжност. Допъл да увеличат цените за потребителите, които и без това страдат от инфлацията, и да предизвикат гнева на Китай, който може да реши да предприеме ответни мерки. Промените са разсрочени за да влязат в сила от 2024 до 2026 година. Най-голяма е скокът при електрическите превозни средства, където ставката на митата се увеличава 4-кратно. Байден ще обяви официално мерките, подробно описани в изявление по-късно днес. Тяхната цел е да се изравнят условията на конкуренция с Китай. Митата за полупроводници ще се отвоят от 25 на 50% до 2025 година. Налозите целят да се противодейства на навлизането на Китай в производството на така наречените наследени чипове, компоненти от по-старо поколение, които все още са от съществено значение за световната економика. Администрацията на Байден наскоро приключи проучване сред повече от 100 автомобилни, космически, отбранителни и други компании относно техните вериги за доставка на тези по-малко модерни полупроводници. А Европейският съюз обмисля да започне подобен преглед. Франция търси повече работни места на Уолл-стрит след срещата в Версай. Днес се очаква Александър Холройд, депутат от партията на Ренесанса на Макрон, да обяви законопроекта за бъдещето на финансите, който предложи по-рано тази година. Планът включва промени за насърчаване на първоначалните публични предлагания и насочване на повече инвестиции към по-малки компании. Като отстъпка на едно от основните искания на работодателите на Уолл -стрит в Париж, Предложният законопроект ще направи и по-лесно и по-ефтино уволнението на някои служители с доходи. В понеделник най-стъкнатите ръководители на Уолл Стрит пристигнаха в Версай, за да присъстват на седмата част от събитието на Макрон изберете Франция. Френският президент представи нови инвестиции на стойност над 15 милиарда евро. Макрон заяви, че липсата на обща регуляторна среда в Европа пречи на френски банки като БНБ Парибас да сключват трансгранични сделки. Нуждаем се от консолидация, но също така се нуждаем и от реален вътрешен пазар, като европейците, което не е така. Трябва да се справим с 27 регулации. Това каза Макрон в ексклюзивно интервю за телевизия Блумбърг. Френският президент призова за трансформационна промяна на економическия модел на Европа и обяви, че е отворен за трансгранични банкови сливания и придобивания. Силният ръст на заплатите в еврозоната в началото на годината ще притесни ЕЦБ при намаляването на лихвените проценти. Даните от най-големите економики на блока показват, че нарастването на договорените заплати не е успяло да се забави значително през първото три месечие. Опасността е компаниите да прехвърлят нарастващите разходи върху потребителите, задържайки инфлацията над 2% за по-дълго време. Основен виновник за това е Германия, където предишни сделки водят до рязко повишаване на заплатите. Банкерите едва ли ще бъдат достатъчно успокоени от данните за умереност в други части на региона. Докато планираното за юни първоначално намаляване на депозитната лихва е почти сигурно, надеждите за друго бързо намаление през следващия месец намаляват. Подкрепа на предпазливостта е по-силната от очакваното економическа експанзия в 20-чления блок, дори когато инфлацията се връща към целта. По данни на Bloomberg Economics, през първите три месеца ръстът на заплатите вероятно се е забавил до 4,3% спрямо предходната година, докато през последното три месече на 2023 година той е бил 4,5%. Макар да не надхвърлят 3,5% във Франция, Италия и Испания, те достигат до 4,8% в Германия. Фьючерсите на американските акции се задържаха в малки граници, заедно с държавните цени книжа и долара. Търговците очакват докладите за инфлацията в САЩ да дадат насока на пазарите. Контрактите върху S&P 500 и технологичния NASDAQ 100 не се промениха съществено. Търговците на меме акции отново се впуснаха в GameStop и AMC Entertainment Holdings, след като акциите на двете компании поскъпнаха по време на предишната сесия в резултат на съживяването на манията за търговия на дребно. Доларовият индекс на Bloomberg остана без промяна а доходността на 10 годишните държавни ценни книжа малко променена преди публикуването на производствените цени в САЩ днес, които са ключов индикатор за инфлацията. Предвидено е също така председателят на Федералния резерв Джером Пауъл да говори. Индексът на потребителските цени, който трябва да бъде обявен в среда, се очаква да покаже умерено понижение, като все още остава твърде висок, за да се ускори темпът на намаляване на лихвените проценти. Въпреки подобряването на настроенията, Глобалното проучване на Банка в Америка показва, че очакванията за глобалния растеж са се понижили за първи път от ноември насам, като 9% от участниците сега очакват по-слаба економика през следващите 12 месеца. Все пак около 78% смятат, че рецесията е малко вероятно през това време. Британският минодобивен гигант Англо-Американ планира да излезе от бизнеса с диаманти, платина и добив на въглища. Това е едно от най-големите сътресения в 107-годишната история на компанията, която се опитва да отхвърли опити за придобиване от по-големия си конкурент BHP Group. Днес от Англо съобщиха, че планира отделяне или продажба на бизнеса с диаманти и дебис, отделяне на подразделението англо-американ платину и продажба на мините за кокосови въглища в Австрия в Австралия. Също така се предвижда забавяне на разходите за мината за полихалит в Англия. И макар Англо да работи по планове за възстановяването си от средата на миналата година, компанията трябваше да ускори процеса, след като BHP предложиха да я придобият по-рано миналия месец. За сега Англо отказа и двете предложения от конкурента си, последното на стойност 34 милиарда паунда, с довода, че те подценява стойността и, и предлаганата структура на работа не е изпълнима. Англо залага надеждите си на това инвеститорите да подкрепят плана за преструктуриране и менеджерите да го изпълнят, а не да, се, да настояват да се приеме оферта на BHP. Инвеститорите настояваха компанията да представи свой собствен план за съживяване на бизнеса и днешният ход е в отговор на исканията на някои акционери. България има шанс да бъде приета в еврозоната от 1 януари 2025 година. Въпросът опира до политическа воля. Това заяви бившият вице-премьер Николай Василев на конференцията България в еврозоната. Кога? Организатори са Асоциацията на почетните консули в България, Българската CFA асоциация и Асоциацията на банките в България. Според Василев, има четири фактора за еврозоната, а всички се концентрират върху единия инфлацията. Трябваше да водим корено различна антиинфлационна политика в последните години а не проинфлационна, каза Василев и добави още. Ние 10 години отговаряхме на инфлационния критерий и на всичко друго за членство в еврозоната и проспахме всичко. На второ място бившият вице постави въпроса с бюджетния дефицит. На трето място Николай Василев посочи проблема с попадането на България в сивия списък за пране на пари на глобалния надзорен орган Financial Action Task Force. От своя страна управителят на БНБ Димитър Радев заяви, че България няма да успее да изпълни всички критерии за влизане в еврозоната до юни, когато излиза докладът за конвергенция. Според него политическата криза е основна причина за забавянето на страната ни. Олимпийските игри в Париж могат да донесат економически тласък от 11 милиарда евро. Това сочи проучване поръчено от организаторите на Олимпийските игри в Париж през 2024 година. Те се стремят да възприемат новата мантра на Олимпийското движение за ограничаване на финансовите разходи, което може да доведе до дългосрочен економически стимул в размер на 11,1 милиарда евро. Разбито това означава, че економическата активност, генерирана от организирането на събитието ще бъде около 4,58 милиарда евро. Въздействието на строителството ще бъде около 3 милиарда евро, а приносът на туризма ще достигне до 3,56 милиарда евро при най-оптимистичния сценарий. В проучването се казва, че 17 годишният срок за техните оценки обхваща фазата на планиране до периода на наследство, който приключва през 2034 година. Това беше по-важното до този час. Останете с програмата на Bombard TV България.